Когато една общност е под заплаха, независимо каква, историята показва, че се очертават два пътя. Общността или се раздира от невъзможността да се консолидира и губи, или се събира и концентрира и продължава напред. Ние живеем под заплахи, които отдавна надскочиха родните политически караници от последните десетилетия. COVID-криза, световна икономическа стагнация и енергийна криза, а от 3 месеца военен конфликт. Конфликт случва се под носа ни и в същото време прекоряваш толкова стабилно изглеждащото статукво в Европа след падането на Берлинската стена. Как реагираме на заплахите? По-скоро раздирани, отколкото консолидирани. По-скоро вторачени в отделни ценности, идеи, интереси, отколкото концентрирани към общото. Казвам отделни, защото те може да са всичко за определена партия или група, но не изчерпват целият контекст на националният ни интерес. И така на парче правим политика, която логично ще ни доведе до резултати на парче. Две са принципно важните теми за социалистите в момента. Първата е свързан с състоянието на държавността, а втората е с конкретни политики. По темата за държавността. Не обичам да говоря от името на българите, но аз като българин искам в този момент да видя консолидирана държавност. И смятам, че мнозинството иска това. Когато животът на народа във всичките му лица, работници, работодатели, млади, стари, болни и здрави, е несигурен, когато хоризонтът е неясен, когато можеш да предвидиш бъдещето си едва за месец-два напред, има нужда от сигурност и от спокойната сила на държавата. Но напоследък като че ли не я виждаме. От една страна е опозицията, от друга страна е коалицията. Опозиция и коалиция не са в диалог по националните теми. Много повече диалог трябва и в самата коалиция. Опасно е и прекъсването на нормалния тон между институциите в триъгълника на властта – парламент, правителство, президент. Усещането е за липса на национална цел в ситуация на заплахи. Какво е за нас, представителите на европейските леви ценности, националната цел в краткосрочен, кризисен план? Категорично това е гарантиране на сигурност и стабилност на българите и българската икономика. Външно-политическо позициониране, което е разумно и адекватно на българският интерес. Последното в основна степен е зададено от нашия стратегически и подчертавам правилен избор да сме част от Европейския съюз и НАТО. Но дали не се самонатоварваме с повече изискване и активност, отколкото очакват нашите партньори? Дали не създаваме сами допълнителни кризи и нестабилност заради доста по-тесни интереси от националните? Българската социалистическа партия има ясна позиция по конфликта в Украина и по формата на помощта, която да окажем – хуманитарна подкрепа. Защо в България така настървено се караме, дали да доставяме оръжие или не, вместо да търсиме друга роля? Имаме и авторитета, и потенциала да сме част от един друг по-висок разговор за търсене на мостове и пътище за излизане от конфликта. Защото той ще приключи и стратегически важно е постконфликтният период. И той ще е кой как се е позиционирал за решаването му. България е исторически и стратегически сложена в сърцето на Черноморският регион. Това ще бъде, колеги, така и утре. Ето кое трябва да е водещо при националните решения днес. Ето за какво трябва да си говорим. Вероятно гласът на социалистите звучи критично на моменти. Сигурно е, че това ни носи повече негативи, отколкото позитиви. Но целта ни не е раздор, а да предотвратим чрез общи управленски решения крайностите, на които сме свидетели в двата полюса. По темата за конкретните политики. Тук трябва да е фокусът, тук трябва да е концентрирана политическата енергия, уважаеми дами и господа народни представители. Българите и българската икономика трябва да усетят държавата като стабилизиращ фактор и партньор.
БСП чрез представителите си в коалицията е основен генератор на антикризисни политики в социалната сфера и в икономиката, и в частност земеделието, туризма, насърчаване на българското производство, защитата на бизнеса и домакинствата от растящата инфлация и високите цени на енергоносителите. В следващата парламентарна сесия за социалистите ще покажем една много силна законодателна програма в най-важните към момента сфери. Икономика. Повече от всякога българските производители се нуждаят от разумна държавна подкрепа под всякаква форма. Енергетика. Достъп до енергийни ресурси на достъпна цена, както за бизнеса, така и за домакинствата. Министерство на енергетиката да си влезе във функциите и да защитава националният интерес. Социална политика. Необлагаем минимум, намаляване на ДДС за стоки от първа необходимост, увеличаване на покупателната стойност на пенсиите. Това е кризисна триада, под чието решение трябва да работим концентрирано, но и консолидирано. И тук е най-добре да сме заедно. Опозиция и коалиция. Партньорите в коалицията също. Дали, кога, как ще продължи или свърши работата на това Народно събрание е много обсъждана тема. Но за нас БСП тема номер едно е какво ще свърши това Народно събрание и как ще продължи страната напред. Ще буксуваме и губим национален потенциал или ще гарантираме сигурността на българските граждани и ще вървим напред. Благодаря ви за вниманието.